Ага. Да, отиваме да питаме. Хайде. Мара се. Здрасти. Много лепеш. Какво да се взема? Много лепеш от типса. Да си залепат. Такова. Е така, като се залепиш тук и ти така и ти. И кое ще залепиш така, като залепиш там? Къде ще го залепиш на тако? Е там на раката. Да си писам. Добре, аз кивам. В колко цена съм